Пълници с Сашо Диков. Накъде продължаваме? А продължаваме към футболните, разбира се, продължаваме с един човек, който е направил най-много материали за корупцията в български футбол. Един журналист, става дума. Жало. Но, моля. Но, понеже аз съм откривател на сумати телевизионни таланти, съм им дал възможност да направят първите си стъпки в тая професия. И съм особено горд с това. Впоследствие някои от тях са се превърнали в големи имена в професията. Гледай сега този мой приятел Киро, как тръгна в професията. Нека да видим. Поканил съм Кирил Веселински тук, защото това е човека, който е правил най-много материали на темата корупция в българския футбол. Киро, мога ли да кажа как те открих на времето? Казвай, Сашо, ние сме открити. Той беше бармен в един ресторант, разливаше вино и раки в едно заведение. Междувременно беше завършил Национална спортна академия с специално треньор по футбол и спортна журналистика. Спортна журналистика ли беше? Магистратура, да. Магистратура, да. Само че няма работа за него. Та го взех в Канал 3 и там правихме сумати чудеси, след което го уволниха или той сам напусна от BTV. Сам. Сам напусна, защото не му пуснаха един репортаж, където феномена май беше замесен. Пеевски, собственик на Левски. Пеевски, собственик на Левски, не ти пуснаха репортаж. Митичният Венцислав Стефанов и си тръгнах. И така. Другата телевизия BIT я закриха направо. Там е закриха, взех го после в BIT като шеф на спорта и продължиха разследването, само че знаете, там купиха и я закриха. Така че... Добре, че не си ме намерил от някои харвардски курсове. Така че това е добра атестация. И по-късно, наистина, бесния Киро ще го чуете до вечера в коментара му. За само да кажа, че той, когато направи интервюто с Данчо Йордан, който беше един от големите борци срещу черното, тото няколко час след като излезе от студиото след края на интервюто с Киро, го разстреляха насред София заради... И така и не се разбра кой го застреля. Той беше докладвал в УЕФА, специалните органи там за черното тото, защото тук всичко е в плен на тотаджийската мафия, както... Ама сега твоето откритие вече е в една от партиите. Вече той нали, беше пиар на като спортник, Радостин Василев, като стана спортен министър. Той му беше пиар, сега и той и сега е заедно с него. И той ще носи меча. Така. И отиваме към Асена Сербезова, тази симпатична беше министърка. Преди това като шеф на фармацевтичния съюз има смелостта и гражданската съвест да каже, че по време на ковида има опасност от липса на лекарства и недостиг на лекарства. И оттам и повдигнаха обвинение. И гледай сега за какво става дума. Една година, но не беше само разкарването по институциите. Всъщност на мен ми бе повдигнато обвинение, както казахте и вие, за това, че съм съобщила общо известни факти и съм казала, че държавата трябва да има проактивно отношение, за да не допусне този недостиг, който вероятно се очаква. Това бе на 7 април 2020 и на 8 април в 1:20 на обяд получих обаждане от СДВР, че ще ми бъде повдигнато обвинение. Директно. Директно, няколко часа след това. Т.е. някой се е събудил със сутрешното кафе и слушал интервютата, защото те бяха при ваши колеги следобедно вечерно към 6 часа и е решил, че ще ми бъде повдигнато обвинение. И всъщност аз получих на 10 април постановлението за привличане като обвиняем, 20 000 лева гаранция
Искам само да припомна на нашите зрители, че говорим за време, когато вече имаше COVID, от който много се страхувахме. Имаше КПП-та, контролно-пропускателни пунктове и реално границите на държавата бяха затворени. Но въпреки всичко, прокурора, който ми повдигна обвинението, за всеки случай решил да има мярка за неотклонение 20 000 лева. Една година, но не беше само разкарването по институциите. Така. И до вечера ще разберем обаче какво става, когато Асена започва да съди прокуратурата за целият този тормоз. Изведнъж скоростта изчезва. И ще разберете колко години продължава да се опитва да осъди прокуратурата. И сега, накрая, да, само да кажа нещо. Аз правих две интервюта с варненския кмет. Едното преди първият тур, второто... Едното той беше даже в колата си. Той беше в колата си. Правих, защото ми е интересно да му чуя мнението. Първият път беше, защото бях поканил Веселина Томова да каже какви невърнати кредити има, какви далавери, нещо такова такова. И аз и бях казал на Веселина и казвам, има и прича, че търси неговата гледна точка. И я намерих неговата гледна точка, както и да е. Следващата, вече след изборите, първата седмица след изборите, с колата се свързах в миналото предаване, за да каже човека първата седмица как му е минала. В съботата, сутринта след предаването, Веселина Томова пише един материал по мой адрес, присеявам си разните неща, само три изречения. Чета дословно. ППДБ Благомир Коцев, сиреч поразяваме промената в Демократична България, той е кандидат на тях. Благомир Коцев започва на ангро да лаготи как придвижил милиони от европроекти, които досега били затлачени и това станало баси и спитфайера, само за няколко дни, в които иначе се подвизава като варненски кмет. Това е част от отговорите му в това интервю. И сега забележете, стигаме до черешка на тортата. Само такъв като Сашо Диков може да бъде литнат така ахмашки. Но, когато става дума за очевадно платен пиар, карай да върви, на кого му пука за Варна? Край на цитата. Сега. Много ли за богатя? От вчера на обяд е търся Веселина Томова, поне 10 пъти съм извънял. За първ път ми се случва от всичките години, откакто се познаваме. Вие бяхте приятели, тя ти е гостувала тук. Така. Не вдига телефона и не връща обаждане до този момент. 24 часа и повече. Не ми го пиши. За да я попитам. Абе, ало, колежке, искаш да кажеш, че съм взел пари, за да правя интервюта с него ли? Което е очевадно от този текст. Само искам да й кажа и на нея. И не толкова на нея, колкото на зрителите. Щях да си затрая, ако не беше той пасаж, където ме обвинява в корупция и че взимам пари за интервюта, да я попитам по кого съди, че така се практикува в журналистиката. По кого съди, да каже? И ще каже ли, че има предвид, че съм взел пари за платен пиар? Да й каже, че лъжа. И тя добре знае, че ние с нея първият път, когато се скарахме, пак излага по мой адрес, излагаме нещо. Сега пак лъже. Просто лъже. Защо лъже? За всичко друго. Нека да говори. На всякакъв да ме прави, приемам. Ахмак, както и тук. Не ми дреме. Това си е нейн проблем. И да вземе да дигне телефона все пак. Едва ли не е взимал пари. Едва ли не е взимал пари. И тъй като тя претендира за чест и достоинство и смелост, ако ги притежава наистина, в този случай трябва да направи две неща. Или да докаже, че съм взел пари, или да се извини. Иначе ти излезе, че... Надявам се, че гледа предаването или някой ще й каже. Така. Затова и тя ще предприеме съответните мерки. Вие сте приятели от много години. Така, бяхме приятели, откакто ме излъга. Аз не мога да я смятам, че съм приятел, но безспорно там в нейния сайт излизат документи, видеа, където никъде друга не могат да се видят. Така че утре, като излезе нещо, като документ, което го няма никъде на друго място, ще преглътна и тая лъжа нейна, защото зрителите заслужават да са информирани. Тук
казвам го заради зрителите, да ме търси по всякакъв друг, по всякаква друга линия. Прост, загубен, тъп, неинформиран, ахмак, както е. Да, ама сега да ме търси това, че взимам пари за такива пиар услуги, някакси, а пък да крия на всичкото отгоре, някакси да, не е намерила, объркала се нещо с адреса, се казва, объркала е да. Адреса. Добре, Сашо, това ли е? Това е. Много ти благодаря, до вечера в 20 часа, Евродиков, само по Евроком. Благодаря от ваше име на Сашо Диков за гостуването му в днешното предаване. Казахме в началото на предаването, че в северните и в северозападните квартали на София днес се усеща силна миризма на газ. По повод тези съобщения, ето какво каза Красимир Димитров, директор на дирекция аварийна помощ и превенция в Столична община. От МВР казва, че става въпрос за вещество, което се използва за маркиране на различни продукти и не е опасно за хората. Това ни е вторият случай на територията на София, казва директорът на дирекция аварийна безопасност. Обаче в същото време, преди минути, пристигна друго съобщение, друга новина, разпространена от Националното радио. Младежи на 18 и на 19 години са транспортирани до болница Пирогов, след като са дишали от силната миризма от цеха в столичния квартал Военна рампа. Това са съобщили за радиото, Националното радио от Спешна помощ. Първоначално е изпратена линейка по сигнал на младеж, на когото му е прилушало, прегледане на място и е закаран в болница. След това са изпратени още две линейки по други два сигнала, като само единият човек е транспортиран до лечебно заведение. Така че това са новините, свързани с обгазяването на столицата. И още няколко кратки новини. Една от тях засегнахме и с Сашо Диков. Асен Василев ще продава една пета от държавните обработваеми земи, за да закърпи бюджета си, съобщава сайтът Епицентър. И веднага след това идва отговора на Десислава Танева, която, както знаете, беше и министър на земеделието. Тя скочи веднага срещу идеята на министър Василев за продажба на държавна плодородна земя. Днес обаче правителството одобри проекта на закон за държавния бюджет на Република България за 2024 година. Според председателя на Народното събрание Росен Желязков, трябва да има компенсации за секторите, които ще бъдат засегнати при зеления преход. Делян Пеевски. Искате ли комисия, която да разследва депутати? Не, ще я подкрепим, защото той предварително беше заявил, че няма да подкрепят комисия за разследване на министър, на всичко, което се случи около протеста на футболните фенове. Бойко Борисов обаче не каза, че Народното събрание наистина не е разследващ орган, но е добре да се разгледат фактите и обстоятелствата. Толкова по тези новини до този час на деня. Ще продължим да следим какво се случва в държавата, но най-така обезпокоителната новина е, че се започва нещо, което трябва да следим много внимателно. Първите два случая на грип в нашата страна вече са потвърдени в град Сливен. Сега остава малко време, през което можем да чуем и вашите мнения и анализи по тези и други проблеми. Виждате телефона изписан на телевизионните приемници. Очакваме да чуем вашият глас. Така че има какво да се кажем. Първите случаи, само да повторя, на грип. Два случая на грип са потвърдени вече в град Сливен. Здравейте и добър ден! Здравейте, господин Колев. Слушам ви. Ами, той още не е затихнало това, което се случи на протестите в Футболния съюз. Там наистина нещата не са добре и ако се намеси една истинска прокуратура, ще се разкрият много неща. Mm-hmm. И ще ви кажа, предишният кмет на Созопол беше член на изпълкома на Футболния съюз. Видите там да видите какви сградички си имат членовете на Футболния съюз. Ще така ви стане ли? Много, много драго.
Другото, което искам да кажа, да. Вчера стана на въпрос за даренията на БТР-ите за Украина. Да. Значи, това е нагло, по-нагло и най-нагло. В същото време ние, българските граждани, събираме капачки, за да купуваме, нали, разбирате, ковьози и така нататък в отделенията по неонатология. Що се касае до появата на... И това става, и това няма да... Това ще продължи дълго. Защо? Защото ако си спомнете един наш, Бог да го прости, народен представител, небезизвестния Петър Дертлиев, беше казал така: в българския политически живот започва процес на ферментация. Колко време ще продължи, аз самия не мога да кажа. Да не се учудваме от това какво става в залата на Народното събрание. Трябва вече просто психически да се подготвяме за новия министър-председател Делян Пеевски. Това е, което искам да ви кажа. Освен това и за Зоров. Това момче много взе да се има на сериозно. Идете да видите какво направи Врачанския Балкан. Той е опустошен от неговите животни. Да. И виждате и другото. Когато избираха председател на Народното събрание, чувате ли ме? Тогава казаха първа политическа сила ГЕРБ, председателя на Народното събрание от ГЕРБ. Първата политическа сила в Столичния общински съвет е ППДБ. Защо се опъват? Умишлено спъват работата. Колкото по-бързо изчезне тази партия, толкова по-бързо България ще тръгне напред. Желая ви приятно предаване. Благодаря ви много. Благодаря ви. Делници е предаването, което гледате. Сега очакваме и други ваши обаждания. Здравейте! Здравейте! Ало! Да, добър ден! Добър вечер, господин Коля. То още е ден. Да, добър ден, но това вече отива и към добър вечер. Ма както да. И е, едно от двете. Mm-hmm. Значи, молбата ми към вас. Дайте малко повече време на зрителите. Много е малко там. Двама, трима или трима, четирима, това е много малко. Добре, ще направим всичко възможно да е увеличим другото. Времето. После изписвайте там те неблагоприятните дни. Би вчера ги изписвахме. В края на предаването винаги се изписват. Пространство. Бойко Борисов лъжал, сутрин кажал едно, вечер кажал друго. Аз не се спомням, пък който и да е, госпожа Нинова, който и да е, да са казали нещо сутрин, че вечер да е нещо по... Той са хвърлени неща в пространство. И като една лъжа, като се повтори примерно 50 или 100 пъти, тя вече става истина. Благодаря. Да, има и такива моменти. Преди изборите почти всички нещо обещават, после се разминават с обещанията си и така. Това е, което искам. И после идват избори, ние гласуваме и пак ги пращаме в парламента, за да ни управляват. Благодаря ви. Благодаря ви много. Имаме време за още зрители. Здравейте! Здравейте, изключете звука на телевизора. Няма как да стане тази. Да, слушам ви. Господин Колев, от Варна се обаждам. Искам да взема отношение поради тъй нареченото полицейско насилие. Чувате ли? Слушам ви, да. Да. Значи, от 1600 полицаи се откриха 5, които са направили на... Аз съм съгласен с Бойко Борисов. Не съм офен, той е прав. Паднал човек не сърита. Mm-hmm. Тук е грешката, която са допуснали полицаите. Ще дам два примера. Един е пример във Варна преди 10-12 години. Имаше масови протести във връзка с повишаване на цената на злата. Yeah. Ако се върнат кадрите, ще видят, че нашите варенски полицаи седяха с щитови, без палки и момиченците им носиха цветя. Нямаше никакви безредици. Мирно и тихо задръстиха движението, пропускаха автобусите. И още един пример ще ви дам. Бях в Лондон и в Ливерпул 70-те години. Излизам и гледам някакви страхотни манифестации. Английските полицаи без оръжие, без защитни облекла, с една палка вървят. Крещят, викат, но никой не им посегна на тези хора вечерта. Като дали агента го попитахме, той каза: има закон, съгласно който ако
наближиш полицай по време на това, на 3 фута, това са 90 см, 1 мм. Разбирате ли? Да, 1 метър. Получаваш ефективна присъда, без да влизаш в затвора, но местата там, където ги изявяват тези присъди, са по-неприятни в затворническите. Понеже законодател не бил предвидил права. Така че въпросът господин Колев и отсреща. И още едно нещо. Участва в едно предаване по скат с един човек, който ми отвори очите, Тошко Ников, вечна му памет. И там ми зададаха въпрос, директно участвах и Солаков за господин Димитров. Абе, как така по Варна нямаше бойща при нас? Зависи от интелигентната публика. Ако беше публиката, тя не е само софийска, разбира се, нямаше да се стигне до това нещо, господин Колев. Полицаите според мен си свършиха работата. Не всичките. 5 полицаи от 1600. Направите му сметката. Благодаря за вниманието. Беше ми приятно. И аз ви благодаря. Благодаря ви. Имаме ли още време, колеги, за зрители? Колегите казват, че е дошло вече времето за рекламата. Благодаря ви за това, което споделихте. След малко продължаваме.